с една майка, която е избрала друг подход за обучение на детето си. Какъв ще разберем от Мариела Шверчина. Заповядайте, Мариела. Добре дошла. Добър ден, добре заварили. Здравей. Заповядай. Как се казваш ти? Яница. Яница, ти в каква детска градина се учила? В държавна или в Валдорф? В държавна. Държавна детска градина. Сега си на училище вече? Да. Ходиш в Валдорфско училище, нали така? Да. Защо така? Защо решихте от държавна детска градина да прехвърлите детето си в училище, който работи по методиката Валдорф? Да. Ами всъщност това е някакво време стоятелство. Тоест, аз ако знаех по-рано за съществуването на подобна педагогика, може би и по-рано щеше да се случи преминаването. Обаче, случайно или не случайно, периода, когато тя трябваше вече да започне училище в първи клас, попаднах на този вид педагогика. Посетихме отворени врати, след което аз самата посетих няколко семинара, за да навляза малко по-дълбоко в... Каква е разликата между двете системи? Разбрахме тук вече как стоят нещата в държавната детска градина. Естествено, 32 деца, колкото и да се старае един добър педагог да даде максимално самостоятелно така лично отношение и индивидуален подход, не е възможно на 32 деца да се даде такова внимание. Значи основната разлика в нашето училище, това е начина, по който се представя информацията. Знанието, което получава децата, е по различен начин. Т.е. то е чрез преживяване, чрез движение, чрез преминаване през тялото и оттам самата информация не е дадена, тя не е трябва, а това е знание, което излиза вече от тях самите. Например, преди известно време Яни дойде при мен и ми каза: мамо, знаеш ли думичката please? И аз: да, това е моля на английски. Не, това е моя дума, аз я измислих. За такъв начин на образование става въпрос. Чрез движение, чрез игра, чрез ритъм, децата възприемат материала, който трябва да... Това е начинът, по който се поднася информацията. Това ли е според теб системата, която дава по-добро самочувствие, по-голяма увереност на детето? Да, за мен това е начинът, по който детето ми получава увереност в себе си, защото то следва естествения си природен ритъм. Това е нейното аз и тя през нейното аз преживява чрез нейното си, тя вече навлиза в света и се среща с него. Тоест, това не е нещо трябва, което да идва тук отвън. липсва динамиката пък на обучение. Нали така, при вас има по-голяма динамика на обучение? Разбира се, че е така. Аз много внимателно слушах, защото ми е интересно наистина. Зная, че винаги при различни подходи има и плюсове и минуси. Аз мисля, че при нас децата много добре се социализират и детските градини помагат определено за това, което е много важно. Защото в утрешния ден децата, знаете, отиват на училище след детската градина. След това, след училищата, те са вече в обществото. Така или иначе, не зная по тази система дали те могат да се социализират така, както в детското заведение, защото всяко дете търси своето място и ако трябва да обсъждаме темата за самочувствието на децата, всяко дете намира своето място и то се утвърждава най-вече в детската общност. Така че в този смисъл приветствам всички нови подходи, които има към децата и системи, но това, което лично аз одобрявам, е точно това, че децата, попадайки в детската общност, те сами се ориентират и наистина те имат нужда от утвърждаване там, в тази среда. И несъмнено педагога помага. Но това, което исках да допълня, е, че ние имаме интерактивни методи и подходи, които също много помагат и включват децата и в различни дейности. И всички деца да бъдат включени в тази дейност. Тъй, че несъмнено обаче, когато живеете в една такава детска общност, когато са в едно учебно заведение, ако изискванията са прекалено високи, според, разбира се, всяко дете е индивидуално и когато няма възможност за индивидуален подход към детето, няма ли опасност да се смачка самочувствието на детето? Ами да ви кажа не, защото ние поддържаме дълбоки връзки с семействата и когато някой дете има нужда от някаква подкрепа по някакво направление, ежеседмично ние споделяме
резултатите с родителите. Вие Те са защо нашите се отказахте помощници. от държавният така образователна система и преминахте? Да, защото според мен там има наложени рамки, в които децата трябва да влязат. Тоест едно знание, което е задължително, информация, която е задължително да влиза с темповете, които е поставена отвън. А пък... Това мислиш, че това смачква самочувствието на децата? Да, това мисля, че по някакъв начин го смачква. Той за всяко дете е различно. На някое дете това може да е неговия ритъм и да му хареса и да влияе добре върху неговото израстване, но специално това, което аз прецених за дъщеря ми е, че ще е добре с по-спокойни... По-бавни обороти. Дори не са и по-бавни обороти, но повече... По-спокойни. По-спокойни, повече чрез игра, чрез преживяване да приеме информацията, която Детето определя оборотите, а не училището, да. Детето определя оборотите и всъщност в работата в един клас по-скоро става въпрос за работа с група, която е на място. Тоест, учителката преценява доколко да дръпне напред с материала всеки един ден. Така за учителката. Сега ще поканим Теована Манева, която е педагог и преподава по системата Валдорф. Добре дошла. Заповядайте. Яница, ти ако искаш, можеш да отидеш да играеш детския кът. Искаш ли да играеш? Искаш да стоиш при мама? Така ли? Добре, щом искаш да стоиш при мама, важно е какво иска детето. Така ли? Детето ли е водещо? Да, в валдорфската педагогика в центъра винаги седи детето. Около него са учители и родители, които обединяват усилията си в името на детето. Така както каза и госпожата, което е цел всъщност и на всяка една педагогика и се надяваме скоро и в държавните градини да имат тази възможност на съвместна работа на родители и учители, както е във всички валдорфски детски градини и училища. Какво представлява системата Валдорф? Значи основната, може би, разлика от останалата педагогика в системата Валдорф е, че тя има цялостен подход към детето. Т.е. говорим за едно интегрално обучение. Не само на неговите интелектуални способности, но на неговите чувствени и емоционални способности и на неговите волеви способности, което е много важно за инициативата на децата. Как се постига това нещо? Както каза и Мариела преди малко, най-вече чрез преживяване. Ако се върнем как едно дете учи по естествен начин, вие знаете, че едно дете първо наблюдава една дейност. В него се събужда импулса за инициатива, т.е. да действа. След което в игра ние виждаме той как повтаря тази дейност. Той имитира и подражава на света на възрастните. И след това се събужда любопитството. Отива и задава въпроси, най-различни, и получава информация. Може би видео, всъщност, това са кадри от едно такова обучение. Да. Ето те сега, това е от училище Валдорфско, където... Добре, как протича един ден в Валдорфско училище? Децата сутрин отиват. Аз по-скоро за детската градина, тъй като аз съм педагог в детска градина. Мариела... А това е в училище се прави всъщност, първи клас. Виждаме учебна дъска. Това е в първи клас. Нетипично, да. Мариела, която всъщност е и бъдещ валдорфски педагог в училище, може би по-скоро за училището може да говорим, но аз мога да ви кажа как протича в детската градина. В детската градина децата, когато пристигат, те имат възможност да изберат към какво да се включат. От едната страна на стаята тече така наречена концентрираща за деня дейност. Той ще изработваме най-различни неща, които са свързани с конкретният материал. Или при нас правиме хлебчета често пъти, или рисуваме с акварел. От другата страна тече свободна игра. И всъщност сега детето, когато дойде, зависимост как идва от вкъщи, дали има нуждата то да разпусне, да се освободи и след това да се включи към дейността, или обратното, първо към дейността и след това да се включи в свободната игра, той избира дали ще седне на масата при педагога или ще отиде да играе. Добре, обаче тази свободна игра, това де-факто не каране, не вкарване в някакви правила на детето, когато излезе в реалния живот, няма ли опасност пък да му смачка на него самочувствието от това, че не е подготвено, все пак в живота има правила? Така, това е един от въпросите, които обикновено винаги се задават при една алтернативна, така наречена педагогика. Значи, ние имаме от всъщност втора година Валдорфско училище, а детската градина от 2007. Всички останали наши деца са в държавни училища и имаме опита как те се адаптират. Адаптират се по един прекрасен начин, защото те излизат от детската градина с доверие в собствените си способности. Не само колко много знаят, а колко много и могат да извършват.
А кое в тази система гради добро самочувствие? Ами точно това е, че всъщност всичко. Значи, това е много сложно всичко. Но най-вече това, че всяко едно нещо, да кажем, ако днес ще учиме за гномчета, за фантазни герои и е време за есента, ние ще отидеме в гората, ще изберем един корен, който децата трябва да обработват, т.е. включваме преживяването на първо място. След това те ще влезнат големите, защото са смесена групата в работилницата, те ще си изработят... Тук няма разлика, не са разделени на групи. Не, и това е едно голямо предимство. Значи аз апелирам към всички, които имат възможност да преподават педагогика за смесени групи, защото малките учат от по-големите, по принципа на подражание, който е естественият начин на учене на малките деца, а големите се учат на толерантност към по-малките, което е една изключително така симбиоза се получава между големите и малките. Възможно ли това в държавните детски градини да се случи? Аз много внимателно слушах госпожата, защото аз също имам представа от много различни програмни системи. Също така по степ бай степ съм работила. Значи и всички положителни неща, които от тази програма съм усвоила, ги прилагам в практиката и всичко това, което вие казвате. Реално в градината е възможно да се направи. Да, много са децата, но децата подбират и игрите, и техните желания, които те имат, могат да ги реализират без някой да ги притеснява. Да, режим има, но съгласете се, това е организирано поведение. Без него просто не мисля, че един ден, както казвате, би било възможно детето да се социализира правилно в обществото. Защото това е основното, на което ние държим, организираното поведение. Детето се научава и това е залегнало в самия режим. Да, наистина, ние имаме занимания. Във всеки един момент ние имаме конкретни занимания, но това, което детето желая да прави, има специални моменти, в които да, детето прави избора. Къде може да се реализира. Така че то има възможности да направи избор на дейността, която то желае. Аз съм съгласна и може би останала грешна представа, че във Валдорската детска градина всичко е възможно и няма рамки. Не, напротив, рамката е изключително стрикна. Имаме ритъм, който се спазва всеки един ден. Тоест да имаме ритъм на деня, ритъм на седмицата, ритъм на годината. И се редува през целия ден концентриращи занимания, свободна игра. Концентриращи занимания, свободна игра. Ако детето откаже и иска само свободна игра цял ден? Ами да, значи има моменти, в които, да кажем, детето днес е дошло и казва: понеделник, днеска не искам да рисувам с акварел, не ми се рисува. Значи педагога може да уважи неговото мнение днес. Но следващата седмица, когато дойде отново понеделник и имаме рисуване с акварел, ще направим възможното той да бъде стимулирано да се включи да рисува с акварел. Защото за него това е необходимо, тъй като ние нямаме конкретни занимания по тема как се рисува. Децата всъщност имат желанието, те рисуват това, което имат необходимостта да рисуват. Те преживяват, особено при рисуването с акварел мокро в мокро, качествата на всеки един цвят. И за тях това е нещо, което е изключително полезно. Но детето трябва да се уважи един-два пъти неговото желание. И естествено, нататък то ще бъде стимулирано да може да се включи. И то се случва обикновено така. Как усвояват основните знания при вас? Чрез движение, изкуства и интелект. Чрез трите неща, което е основната разлика, може би, от традиционната педагогика, където е предимно интелекта, а движенията и изкуствата са като странични занимания. Тоест има спорт, има занимания театър, занимания рисуване. Има ли някакви нормативи, които трябва да покрие все пак детето? Естествено, че има нормативи. Имаме официална държавна предучилищна група и при нас в момента, тъй като няма закон все още в България за алтернативното образование и педагогики като Монтесори, Валдорф, съответно са длъжни да спазват държавните изисквания, ние правиме тази комбинация в предучилищната група, че те покриват стандартите, които те трябва да излезнат, но ги покриват чрез валдорският начин. Така и като финал ми се иска да кажем, според Валдорф методът, кое при вас гради самочувствието на децата? Може би най-вече доверието в техните способности, което той самичко успява да постигне. Защото човек не може да възпита на самочувствие децата. Може само възпитанието е процес на придружаване. Възпитанието не е нещо, което можем да налеем. Мариела? За мен всичко, както каза в един момент Теофан.
Всъщност това е една съвместна работа родители-училище. Когато детето наблюдава... Когато родителите имат възможност обаче. Става въпрос, начина по който живееме. Ние живееме заедно с детето, ни правиме нещата заедно. На принципа на подражание тя учи от нас, но доверие в това, че се грижиме, искаме да направим нещо, правиме за това нещо, полагаме усилия. Доверие в, както каза Теофана, в собствените си възможности и за това, че може и е доволно и иска да продължава да го прави. Да бъде любопитно. И госпожа Заркова, искам да попитам пък как се гради самочувствието в държавната детска градина. Ще ви кажа, задължително с поощрение, с добро чувство, децата усещат и чувстват педагога, когато е положително настроен. А всеки педагог е такъв. Той подава ръка на детето в моментите, когато той има нужда от това. Така че всеки педагог се стреми към това всячески, да подаде ръка на детето и наистина това самочувствие, защото има деца, които пристигат с голямо самочувствие, при тях трябва да се балансират нещата. Да, малко безпокритие, да. Които да. Докато слушах разговора с госпожата, точно това си казах в нашата програма, че това, че имаме занимание и едно дете отказва да рисува или не желае, виждайки резултатите на другите, това ги предизвиква. Това е предизвикателство за тях. И ако се позовем на желанието на детето в даден момент, то винаги може да избягва нещо, просто някакъв вид дейност, защото му е трудно и да не я желае. Но сядайки и поемайки изобразителния материал, детето вижда резултатите и съответно желая да усвоява и по-насетне. Тъй, че това е един добър пример за това, за нашите... Да се стимулира детето. Да се стимулира детето и така и по този начин детето получава самочувствие. Виждайки резултатите. Единия и другия метод имат своите... Може би исках само във връзка с това да добавя, че във валдорските педагогика похвалите и поощренията не се прилагат по проста причина, че това понякога гради в децата едно фалшиво самочувствие. Защото то започва да търси одобрението на другите. А не е въпросът твоето самочувствие се гради на доверието на другите. Въпросът е твоето самочувствие се гради върху теб самия. Защото аз им познавам деца в държавна градина. Не, че има прекрасни педагози в държавната градина и аз съм сигурна, че децата са много щастливи там, зависейки от педагога, което казва: аз искам да съм от лошите, защото госпожата в градината непрекъснато казва, че съм много умен и много интелигентен и другите деца ми казват, че съм зубър. Аз не искам да съм зубър, защото техните игри са по-интересни. Тоест, когато по някакъв начин конкурентно ние започнем да действаме с децата, вече тяхното самочувствие се гради на нещо съвсем друго. И тогава, когато в живота след това дете падне, то отново, за да се изправи, ще трябва да търси одобрението. Ясно е, че децата са индивидуални и е важно да търсим индивидуалния подход към децата си. За едни деца, може би системата Валдорф е по-подходяща, за други път се чувстват много по-добре в една държавна детска градина. Важното е ние сами да познаваме децата си, да усетим децата си и да ги поставим в среда, където те наистина да извлекат своите собствени позитивни качества и да повярват в собствените си възможности. Благодаря ви за този разговор и пожелавам успех в независимо в коя система и методика работите. Важното е децата да се чувстват добре и да пораснат с самочувствие. След малко ще